Аз живея с вярата, че всичко проистича от Бог, християнският Бог. Оранжевата стъпка е проект, който е направен първо от благодарност към Бога, поради това, че ми позволява да правя това, което истински обичам, и по този начин, след осъзнаването ми, аз един вид проповядвам неговата красота и вълшебство. Но преди всичко рисунъка за мен това е един американски джаз в изобразителното изкуство. Наистина нещо изключително. Такова разчупване на човешкия дух в тези картини чувствам. Той е несравним по своя мащаб, по своето излъчване и по новият начин, който предлага за комуникация между хората и изобразителното изкуство. Когато на 19 март 2003 в навечерието на обявяването на войната в Ирак, в сградата на Организацията на Обединените нации в Манхатън се открива изложба, единственото българско участие в нея е на Кирил Желязков. Фактът, че негова картина присъства на тази изложба, говори сам по себе си за автора й, който 3 години по-късно представя един от най-мащабните художествени проекти в света – Оранжевата стъпка. Езикът на младостта е богат на светлина и обич, на вулканична енергия и виталност, водени от ръката на Бога. Всяко пътуване в света на гениалното започва с първа стъпка. Стъпка с отпечатък, коренно различаващ се от общоприетото, и следа, която се помни задълго. Оранжевата стъпка е уникална по мащаб и изпълнение изложба с общ размер на рисунъка 2400 квадратни метра. Не мисля, че в света има построена галерийна зала, способна да поеме тази грандиозна живопис, а и не е необходимо. Авторът Кирил Желязков притежава поглед, търсещ други измерения, среда и постановка за своето творчество. Това е един от най-големите интереси, да изкарам самата картина от традиционните рамки, от затворения кръг, като галерия, стая, къща, затвореното пространство, и да я поставя сред природата, в този случай между дървета, за да се усети този контраст.
как една традиционна картина с по-голям мащаб може да бъде, да въздейства по невероятен начин, като е инсталирана навън. Преди всяко голямо начало има път, който задължително трябва да бъде извървян, особено в света на художественото творчество. Никой не се е събудил художник, ако преди това не е изградил себе си като такъв. Изграждането на Кирил започва от ранно детство с любов, трудолюбие и постоянство над рисунките, моделирането на фигури, частните курсове и уроците по рисуване. В началото, когато дойде при нас, още в 6-ти клас, така като дойде, си личеше и тези учебни задачи, които имаме всичко, той всичко си го правеше с много любов и с много старание и си личеше, че така просто като че ли тръгва да се подготвя за нещо голямо. Пет години съм учил в художествената гимназия в Казанлък. Още от самото начало, на 13-14 години, започна усилена подготовка в традиционната рисунка или по-точно академичната рисунка и разбиране на целостта какво всъщност е рисуването. Минахме през всички категории на рисунка. 5 години усилена работа, като целта на тази художествена гимназия беше да ни подготви за художествена академия. Художествена академия София е една от най-добрите школи по традиционно изкуство в Източна Европа. Способностите на Кирил са високо оценени още на приемният изпит за учебната 1997 година. От 300 кандидата само 6 са приети. Един от тях е бъдещият автор на Оранжевата стъпка. Подготовката в художественото изкуство продължава на високо ниво с комбинации на много фигури, всичко от натура. Но Кирил копнее за нещо много повече от стандартите на художествените стилове, в които е поставен. След 3 години в София, Божието предопределение за неговия художествен размах му отваря вратите на новия свят – Америка. Колежа по изкуствата в Савана, Джорджия, му осигурява обучение с пълна президентска стипендия. Вече 7 години и половина аз изучавам живопис. Ти отиваш в нов свят, готов да покажеш най-доброто от себе си. Организирах доста изложби, бях поканен на доста изложби, като една от най-големите ми изяви беше през 2003 година на 19 марта. В сградата на ООН в Манхатън бяха поканени 50 художника от 50 различни държави, като аз бях поканен да представя България. Сред големите имена на изкуството от цял свят, Кирил Желязков силно усеща предизвикателството да поеме по уникален и самостоятелен път, а дори и да се заеме с изграждането на свой стил в живописта. Божието провидение е с него навсякъде. Печели конкурс за собствено ателие на Таймс Скуер и твори сред художественият елит на Манхатън. Малко по-късно заминава за Кения, където за кратко време пречупва африканската действителност през своите платна, които в Америка изумяват познавачи и любители на живописта със своя уникален почерк на духовно и художествено равновесие. Всички картини са изкупени моментално. Следва пътуване до Турция, нови творби и нова изложба в Съединените американски щати. Америка се докосва до бита на мюсюлманите по нов начин, чрез изкуството на Кирил Желязков, което сътворявано сред нови културно-етнически условия, работи драматично за развитието на младия художник и неговия индивидуален стил.
Междувременно през 2004 година Кирил защитава бакалавърска и магистърска степен в колежа по изкуствата в Савана, Джорджия и започва подготовка за скок в света на гигантските творчески явления чрез проекта Оранжевата стъпка. Имах удоволствието да посетя изложбата на това даровито момче, ямболията Кирил Желязков. За мен това беше нещо уникално, невиждано. Аз за първи път се срещам с такива платна, които у мене събуждат някаква асоциация на красиво, на хубаво, на леко, на приятно. Проектът е сътворен с идеята и мотото "Изкуство за всеки". Септември 2006 година. България, Ямбол, родният град на художника Кирил Желязков. Със съдействието на кмета Кирил Тодоров и неговия екип за половин месец огромният градски парк е превърнат в уникална изложба, събитие, разтърсило цялата градска общественост и предизвикало национален и интернационален интерес. Ние взехме при сърце тази идея, направихме всичко възможно, за да станем съорганизатори достойни на този проект. И естествено не съжаляваме, защото се получи един прекрасен ефект. Провокиращ със своя мащаб и необичайност на стила, проекта на 29-годишният български художник преобърна представите на българите със своя простор за експериментиране в модерни тенденции и респектира любителите на живописта със своята категорична абстрактна стилистика, говореща чрез силните багри като самообразуващи линии и форми, наподобяващи геометрични фигури. Отсъствието на реалността като портретност, предметност, фигуралност и пейзажните реалности ситуира перфектно изложбата в една изключителна хармония между човешкото творение – изкуството и Божието творение – природата. Преди около 3 години получих едно разочарование от голяма галерия в Ню Йорк, която не пожела да работи с мен поради еди какви си причини. Оттам се зароди и идеята, че света е моята галерия. Пречупих това стандартно мислене в моето съзнание, че художникът трябва да подходи към дадена галерия, за да може тази галерия да го поеме и да изгради кариерата и така да дойде успеха му. Моментално се зароди идеята Оранжевата стъпка. Започнах да виждам как огромна картина може да бъде инсталирана навън, сред природата, по плажове, скали, планини, дори във вода, различни паркове, дворове. Идеята, подготовката и изпълнението на проекта Оранжевата стъпка отнема на Кирил Желязков и неговия екип повече от 2 години.
мога да кажа, че определено тия платна докоснаха душата ми по един много, много странен начин. Това е младото продължение на света, както би казал Джек Лондон. Аз вярвам в невероятните измерения на Кирил Желязков и му желая добър път, защото той опроверга максимата, че никой не е пророк в родния край. Сто 28 платна с височина 6 метра и ширина 3 метра са изрисувани върху прецизно подбрана водо- и ветроустойчива материя – винил. При рисунъка са употребени повече от 2000 литра специално създадени бои на водна основа, издържащи на всякакви атмосферни условия. Едно от предизвикателствата на подобен вид проект е трудоемкостта и конструктивните решения. Изложба от гигантски тип изисква и изключително сериозна конструкция, която да бъде едновременно здрава и устойчива на вятъра, и от друга страна максимално невидима за зрителя. Братът на Кирил, Живко Желязков, който е и икономически директор на проекта, успява да стигне до изумително конструктивно решение. 7-метрова тръбна колона с 1 метър подземна част, 3 фиксиращи стъпки, които позволяват въртеливо движение при нужда, носеща ферма и захват за долната част на картината. В парка на Ямбол на подходящите места са разпробити 128 дупки с дълбочина 1 метър и 30 см. След сериозен шлосерски труд за окомплектоването на изложбената метална конструкция са употребени повече от 13 тона желязо. Вълнението и въпросителните относно това, което се случва в градския парк, постепенно нарастват по време на едноседмичният монтаж на изложбата през септември 2006 година. Thank you.
Правим впечатление при самото откриване на изложбата. Хората гледаха и просто се дивяха на това, че може едно такова нещо да се реализира. Аз съм очарован от това, което видях. Наистина нещата са на много високо ниво. Всички питаха, ама сам ли ги е правил? Ама той ли? Ама къде ги е правил? Ама как ги е правил? Откъде толкова много бои? Откъде толкова време? С две думи, това е събитие. Събитие за града, събитие в моя живот. Кирил с неговия темперамент, с неговия си хъс, с неговия желание за работа, ми се струва, че той тепърва ще има да променя много неща в световното изкуство и да влияе. Благодаря на този млад човек, че ни създаде за 15 дена такава голяма радост. Като национално явление, проектът «Оранжевата стъпка» бе посетен лично от държавния глава на Република България, президентът Георги Първанов. Личното му възхищение допълни осезаемата ода на радостта в душите на гражданите на град Ямбол, които дълго ще помнят тези незабравими дни с художника Кирил Желязков и неговото грандиозно творение, поставящо нови стандарти в света на изобразителното изкуство и живописта като цяло.